I often talk with Service Много често си говоря с брат Сербес about how many children and grandchildren we have. и си казваме един на друг колко внуци и колко деца имаме. And he has great grandchildren now. I Той don't have сега има them. и правнуци, забравих колко им беше брой. But I have learned a few things over the years. Обаче през годините аз съм научил някои неща. Babies disappeared. But what a precious gift Тук имаше children едно are. хубаво бебенце. Искам да ви кажа, че децата са един скъпоценен дар. We need to remember that whenever we are looking at our children, И всеки they are път, a когато precious gift from поглеждаме към God. децата си, ние трябва да благодарим на Бог за този безценен дар, който са ни дали. You know, Kim and I Аз и съпругата ми Ким, were both brought up in what I would call dysfunctional families. двамата сме израснали в едни такива семейства, които аз бих нарекла нередни семейства. My parents weren't Christians, Kim's parents weren't Christians. Нашите родители, моите родители не бяха християни, родителите на съпругата ми Ким не бяха християни. And they had both been through the Second World War and they were damaged people. И родителите и на двамата ни бяха преживяли Втората световна война и просто те бяха напълно разрушени. And as a consequence of that, when they brought us up, that damage was passed on to И us. като резултат на тази разруха, когато те ни възпитаваха нас, всъщност това цялото нещо, този негативизъм се беше предал на нас. Now, when we got married and started to have children, Сега ние като се оженихме и почнахме да имаме деца, we found that a very awesome, challenging experience. ние видяхме, че това е едно много великолепно, но също време и предизвикателно нещо да имаш деца. Proverbs 22 verse 6 tells us, Притчи 22:6 казва така: train up a child in the way he should go, възпитавай детето си от малко по пътя, който трябва да върви. and even when he's old, he will not И дори depart from it. когато остарее, това дете няма да се отклони от този път. Now, Kim and I were challenged by that. И тогава, когато прочетохме този стих, аз и съпругата ми Ким бяхме предизвикани. And especially when we started to look at other Christians and we saw that their children weren't going on with God. Weren't. Yeah, weren't. No, yeah. They'd failed. The children were not going И on with God. особено гледахме други християни и гледаме, че децата на другите християни нещо не са много наред, не са точно възпитани по християнски начин. We discovered they were talking the talk, И открихме, че много лесно родителите могат да говорят правилните неща, but they weren't walking the walk. обаче в крайна сметка не живееха и не даваха добър пример на децата си. And I discovered something. И аз тогава, знаете ли, открих нещо. Children learn more from our example Че than what we децата се say. учат най-много от нашия пример, а не толкова много от това, което приказваме. You know, we cannot afford to set a bad example to our Не можем children. да си позволим да бъдем лош пример за нашите деца. You know, I found it challenging. I want my kids to grow up and be Christians. Защото, знаете ли, аз исках децата ми да пораснат и да бъдат християни. But if we're not setting a good example in the household. Обаче, ако ние не им даваме добър пример в дома, в който живеем. Now, we made all sorts of mistakes with our kids. Ние с съпругата ми, ние много грешки направихме, когато възпитавахме децата си. You know, people would often come to me and they say, "Oh, your children are so lovely." И имаше хора, които идваха при нас и казаха: "Оле, какви хубави деца имате." And I would always say, "Yes, they are lovely kids." И аз обикновено казвах: "Да, наистина са много хубави деца." But I knew what went on at home as в well. крайна сметка знаех тук какво става вкъщи. I never told anybody that though. Знаете ли, на никого обаче не казах нищо лошо за децата ми. Because I made a Никога не се decision оплаках, защото бях взел решение that I would never criticize my children in public. никога да не кажа нищо лошо, да не критикувам децата ми пред други хора. I would cover their shortcomings. Винаги покривах техните недостатъци. So people saw them, and as long as they were great kids out there, if they were difficult at home, that was not a problem. И знаете ли, и хората ги гледаха, че бяха и много хубави деца. Да, вкъщи беше трудно, обаче никой не разбираше за това. And despite our mistakes, и въпреки грешките, които правихме с съпругата ми, our children have grown up and followed the Lord. Децата ни израснаха и сега и двамата следват Господа. My dad used to have this saying, it really annoyed me. Баща ми имаше една поговорка, една приказка, където много ми я казваше, ама тя много ме дразнеше. He would say to me, "Don't do as I do." И баща ми казваше така: "Не дей да правиш това, което аз правя, не ме гледай какво правя."
Do as I tell you. Ами, ма слушай, какво ти говоря? And there were many times when he took his belt off Имаше много пъти, когато баща ми сваляше колана си, and he would take his belt and wrap it around his hand like this. увиваше колана около ръката си е така And he would say, son, you've done that. и казваше, сине, това го направи. But I said, Dad, I saw you do the И same. аз казвах, тате, аз тебе те гледах и ти така го I направи. told you not to do И it. баща ми така викаше и ме удреше с колана. Казах ти да не ме гледаш какво правя, а да ме слушаш какво ти говоря. I got into trouble for doing things I saw him doing. Знаете ли, аз винаги имах проблеми, когато копирах баща ми. As parents, Ние като родители we cannot afford that level of hypocrisy in our не lives. можем да си позволим такова ниво на лицемерие в живота ни. We need to set them a good example. Трябва да даваме добър пример на децата. And if we make mistakes, И ако ние направим грешка, we need to apologize ние to трябва our да се children. извиним за грешката си, дори на децата си. Some of my friends said, you apologize to your И kids? тогава някои от моите приятели направо се шашнаха, като разбраха, че и викат, ама ти на децата ли, на твоите деца се извиняваш? I said, yes, if I've done something И аз wrong, казвах, да, ако аз бъркам нещо, I will apologize because I want my аз се извинявам children на to learn децата two ми, things. защото искам децата ми да научат две неща. I want them to learn it's okay to make mistakes. Искам първо да научат, че няма нищо лошо в това да сбъркаш. But mistakes have consequences, Обаче в крайна сметка грешките имат последствия. and we have to be big enough to own up to our mistakes and apologize И for ние them. трябва да сме достатъчно големи да поемем отговорност за грешките си и да се извиним за тях. So by my example, Така че, давайки им пример за това как да се I'm teaching извинявам, my children аз how they уча should децата live. си как трябва да живеят. I'm showing them that we won't always get things right. Аз им показвах, че не винаги всичко ще върви по вода. Part of learning is you make mistakes. И част от това да се научим в живота, да израснем в живота е, че вършим грешки понякога. How many of your children got out of a cot and walked across the room just with no effort whatsoever? Out of their baby bed. Колко от вас са имали деца и тия деца, примерно, като са били малки още бебита и са станали от детското криваче, когато са лежали още бебите са били, станали от детското криваче и са тръгнали да ходят в стаята без всичко да им е наред и без проблеми. No? None of yours? No. Никой не е имал такива деца, Did нали? you have to hold them and say, Трябваше ли да ги държите в началото, когато прохождаха децата? did sometimes they fall over? Падаха ли от време на време, като прохождаха They децата? didn't just learn to walk, they made Те не са mistakes. родиха научени да ходят, те са се научили да ходят и са правили са грешки в началото. We all make mistakes. Вижте, всички ние сме правили грешки. And it's important that our children understand that's okay. И важното е децата да знаят, че няма нищо грешно в това, нищо лошо в това да правят грешки. They need to also understand sometimes mistakes have Но consequences. трябва също да разберат, че всяка една грешка има последствия. For my children, sometimes the consequence was За моите деца някой път последствията от грешките беше едно пошляпване по дупито. so. We need to set good examples to Така our че ние children. трябва на първо място да даваме добър пример на децата си. You know, I learned over the years, my children learn more from my example than what I В seek to течение на teach them. годините разбрах, че децата ми наистина ме копират мене. Те не ме слушат какво говоря, ами ме гледат какво правя и ме копират мене. My son is 47 years old now. В момента сина ми е на 47 години. 37 years old. 37, извинявайте. I've given him 10 years, he won't like that. Май му прибавих му 10 годинки. But he has 3 children of his own. Той има, моя син има 3 деца. I was having dinner with them the other day, Преди няколко дни вечерях с тях and I was just watching, и ги наблюдавах. and I looked and I thought, I really wish I hadn't taught him that. И погледнах сина ми, гледам сина ми как се държи с неговите деца и си викам, оле, моя син, защо съм го възпитал толкова лошо? Защо съм го научил да прави такива неща? I never said it, Никога не съм му казвал but I да го could прави. see he learned Обаче something from me. видях, че той ме копира мене и върши моите грешки. And I know that attitude has caused me problems, and И I know знам, it will cause him че това problems. нещо, конкретното нещо на мен ми е довело до проблеми и по същия начин и при него води до проблеми. There were a couple of other things that happened that afternoon, and I thought,
That's my boy. И когато вечерях с тях, имаше някои други неща, които забелязах в сина ми, направо така се потупах. There were other things he learned that I hadn't taught him by my words. Обаче, вижте, наистина това бяха неща, които аз не го бях научил чрез думите, а той ги беше копирал от But they мен. were good things. Това бяха също така добри неща. When my daughter was 21 years old, Когато дъщеря ми беше на 21 години, I took her out for a meal. аз я заведах на ресторант. We went to a really nice restaurant. Отидохме в един много хубав ресторант. I said, you can order whatever you like. И казах, каквото искаш да ядеш, това си го поръчай. She said, Dad, what's going on? И тя ми вика, тате бе, какво става сега? I said, I just want to bless you, Becky. И аз си казах, просто искам да те благословя, Беки. She said, you've never brought me out to a nice И тя restaurant like каза this. така, ти никога не си ме водил на ресторант. Why have you brought me here? Ти защо ме доведи сега в този ресторант? Тук има нещо гнило. I said, I brought you here to apologize. И аз си казах, доведох те тук в този ресторант, за да ти се извиня. I said, you are our eldest child. И аз си казах така, ти си по-голямата, нали, от двете ни деца. Ти си And we по-голямото learned дете. to be parents by parenting you. И всъщност ние се научихме да бъдем родители, учейки се върху тебе. Ти беше като опит. And we made all our mistakes with you. И ние всичките грешки, които ги правихме с тебе. So today you're getting a really good meal as an apology for the Така че mistakes. в тази вечер съм те поканил на този хубав ресторант, нали, да се наедеш като знак на извинение за това, че сме се учили върху тебе да бъдем родители. So I recognize that. You know, Ephesians 6 verse 4. Ефесяни 6 глава 4 стих. Speaking to fathers, so Там if се you're a говори на father, бащите, там така че всеки един от вас, който е баща. he says, fathers, do not Бащи, exasperate your Не children. дейте да дразните децата си. Instead, bringing them up in the А training вместо това ги възпитавайте и обучавайте and the instruction в of the Lord. Божите заповеди. So a question we all need to ask ourselves when we're Така че трябва parenting да се запитаме, всеки един от нас трябва да се запита. is what are we teaching our children На какво учим децата си? through our example? Чрез примера си на първо We място. can teach them all sorts of things. My children came home from Чрез school примера once, си може да ги учим на много различни неща. И един път моите деца се върнаха от училище and they had a piece of paper which was I had to give them permission to go into a lesson to learn about the Quran. Децата ми, когато бяха малки, един ден се прибраха от училище и те искаха разрешение, защото учителките им бяха дали на един лист, аз да разреша на децата ми да отидат да научат от Корана. Many of the Christians in my church refused to sign the form or wouldn't let their И children go. много християни в моята църква не разрешиха на децата си да учат Корана. Забраниха им, казаха, няма да ходиш на тези уроци в училище по Корана. When they discovered that their pastor had signed the form and said their children could go, they went crazy. Разбраха, че пастор на църквата е разрешил, подписал се, е казал, нямам против моите деца да отидат да научат Корана. What are you doing, pastor? Why are you letting your children go? Пасторе, ти що направи така сега? Що пускаш своите деца да ходят да учат Корана? I said, they are going to learn about this sometime. И аз тогава им казах така, те така или иначе някой ден ще научат за Корана. But I would prefer they learn now. По-добре сега да научат нещо за Корана. When they came home from Защото school, се приберат къщи от училище, we always sat round the table and had our dinner. обикновено сядахме на масата всички заедно и вечеряхме заедно. And then we talked to them what they had learned about the Quran. Говорихме и And we compared that with what the Bible said. И започнаха да ни разказват какво са научили за Корана. И започнахме да го сравняваме с Библията. And we used it as a teaching experience. И това нещо го използвахме като един опит, нали, да ги поучаваме в нещата. So at 9 and 10 years old, we're teaching our children the difference Така че те between бяха Islam тогава, and нашите деца бяха Christianity. на 9 години или 10 нещо такова. На такава възраст ние ги научихме да правят разлика между исляма и християнството. Просто седнахме на масата и го разговаряхме What do you с тях. think the other children who weren't allowed to go Сега, into that според lesson вас, learned? другите деца, те, дето родителите не им ги пуснаха да ходят да учат Корана, те, според вас, какво са научили за Корана? Any ideas? Според вас, какво са разбрали тези другите деца, дето не са ходили на този урок за Корана? They learned that mum and dad was frightened of them learning about Знаете ли какво са Islam. научили тези деца? Те деца са научили следното. Мама и тати ги е страх ние да прочетем Корана.
So they learnt that Islam was something to be that their parents were frightened of. И са разбрали, че родителите ги е страх от исляма. Down the line, they will ask the question, why are my parents И frightened of почва that? да си мислят, защо мама и тати ги е страх от исляма и от Корана? If their God is so big, why are they Ако frightened of the God of Ако Islam? техния Бог, християнския Бог е толкова голям, той защо го е страх от исляма и това аз да отида да прочета какво пише в Корана? We can Защо го е teach our страх? children to be fearful. Знаете ли, по този начин тези деца са се научили на страх. Rather than teaching them the difference, Вместо да им покажем каква е разликата между Корана и християнството, some of those parents just put fear into their някои children. от тези родители тогава просто буквално са всяли страх в децата. Страх Other от children исляма, страх wondered. от Корана. Other children wondered what their parents were hiding from them. И други деца, например, започнаха да се чудят. Ами сега майка ми и баща ми, като няма пускат да отида да науча от Корана, може би крият нещо от What they мен. intended to keep their children safe actually sowed all sorts of И negative things знаете ли, into в them. крайна сметка, тия родители, вместо да си предпазят децата, са си навлякли един куп беди чрез техния страх. We had the same thing with Halloween. Същото нещо се случи и с този празник Хелоуин, който е в края на октомври или когато. And again, we used it as an experience to talk about the difference between the occult. Ние всъщност го Christianity. използвахме този празник. То го има сега и в България, където децата се обличат с разни такива маски с кръв и с отрязани пръсти, глави. Не знам тук има ли го. Нали, смисъл, има го и тук в България. Да, в края на октомври мисля, че беше това We празник. need to ask ourselves, what are we teaching our children? Така че, вижте, всеки път трябва да се запитваме на какво учим децата си. Because you're teaching your children every day, all the Защото ние time. всеки ден, дори да ни им приказваме, ние всеки ден ги обучаваме, учим ги децата на You know, the нещо. lady last night said, this lady asked, when should she start disciplining her children? С нощи тук жената, която е говорила, е задавала въпрос, кога трябва да започнете да наказвате децата си, да ги дисциплинирате. Моля? Да се възпитават, да. And the lady said, well, how old are your children? И въпросът е бил колко са големи децата ви. She said 5. И жената отговорила на 5 години. She said, you should have started teaching them 6 years ago. И отговорът е бил, трябвало е да започнеш да ги възпитаваш преди 6 години. You know, we start teaching our kids from the moment they're born. Знаете ли, ние започваме да обучаваме децата си от момента, в който те се родят. There's even some evidence that children learn И дори има научни доказателства, while they're still in the че womb. децата могат да слушат и да се учат, докато са още в утробата на I майка. read a report that said if a child is unwanted, И знаете ли, аз съм чел научни такива доказателства, които се доказват, че ако едно дете не е желано дете, не го искат родителите, the fluid in the womb changes chemically and is more тогава тази hostile to that течността child. в утробата на майката се променя и започва да влияе отрицателно на детето. So a child can experience rejection before it's even born. Така че детето може да се научи на много неща преди още да се роди. So we need to be careful what example we're setting. Така че ние трябва много да внимаваме какъв пример даваме на децата. We need to take action rather than react to И circumstances. винаги трябва да мислим предварително да действаме, а не да сме така, като да реагираме. Все едно децата първо научават нещо от някой друг и след това ние реагираме. Тоест ние трябва да сме тези, които да започват нещата. We need to make sure that what we say lines up with what we do. И винаги трябва да сме това, което приказваме, да е едно и също с това, което вършим. Children have a great hypocrisy meter. Знаете ли, защото децата имат един такъв лицемеромер. If you do something лицемерието. and tell them to do something different, they say, Например, but mum, you did that. казват им така, ти сега това ще правиш, Or dad, обаче аз what правя are you нещо doing? друго. И децата веднага техния лицемерометър
Ще каже, ама тате, мама, ти сега говориш едно, пък правиш друго. You know, I watched this tragically with some friends of ours. Знаете ли, аз това го наблюдавах много лошо, много трагично се получи при някои от нашите приятели. For us, we always went to church. Защото, примерно, ние винаги сме ходили на църква. Every Sunday we went to church. Всяка неделя сме на църква. Often midweek as well and evenings as Много well. често и през седмицата, нали, вечерите, както днес сме ходили на църква. And our children always came with us. И децата винаги идваха с нас на църква. And we never questioned it and they never questioned it. И никога не сме се съмнявали, нали, и децата винаги си знаеха, че те трябва, това е църква. We had some friends. Обаче имахме приятели. They regularly took options on going to church. И те не винаги ходиха на църква. Oh, it's a nice day, we'll go to the beach. И казваха така, днеска е много слънчев, прекрасен ден. Or we want to spend some time with those friends, we'll not go to church. Днеска пък, например, тук ми дойдоха гости. When their When their children were teenagers, и когато децата им станаха тинейджери, the teenagers said to the parents, we don't want to go to church today. тинейджерите казаха така, ние днеска не щем да ходим на църква. And the parents said, no, you're going to И church. родителите казаха, не, ти ще ходиш на църква. Then the kids turned around and said something which was tragic. И тогава децата се обърнаха и казаха на родителите нещо ужасно, нещо трагично. They said, when you want to do something different, you don't go to church. И тогава децата казали на родителите така, на вас като ви се прави нещо различно, вие не ходите на църква. And you're saying, because we want to do something different, we have to go to Не да church. ходим на църква, въпреки че на нас не се прави нещо различно. That's not fair. Това не е честно. You have a different standard. Вие живеете според различен стандарт. Then the tragedy gets worse. И тогава, знаете ли, трагедията се задълбочава. Because the parent then says, okay, you can do that this Sunday. И защото родителите тогава казват, добре, тази неделя може да не ходиш на Just this църква. once. Само един път. But the trouble is, it's not just once, it carries on. Всички много добре знаем, че не е само веднъж. Those Това children продължава. don't walk with the Lord now. Защото и тези деца малко по малко вече не ходят с Господа. Because the parents made decisions to take options. Защото родителите са взели това решение. Един път на църква, един път с приятели, един път дойдоха ми гости, един път на ресторант, защото пече слънце. Which allowed the children to take those same options. Да, и по този начин са дали лош пример на децата. И децата също са почнали да избират сега. Тук днеска с приятели ли ще ходя или пък на църква. Because those children weren't mature enough to make those decisions, it ended up with them not having a relationship with God. И в крайна сметка тези деца се оказали без взаимоотношения с Господ. You know, I have a saying in our household. It comes from Joshua 24:15. В нашия дом, когато децата израстваха, винаги съм цитирал този стих от Исус Навин 24:15. Всички го знаете. Joshua says, "As for me and my Аз и household, моя дом we will serve the Lord." ще служим на Господа. Amen. I want you to notice something though. Сега искам тук да забележите нещо в този стих. Joshua says, "As for me." Тук се казва в този стих, Исус Навин 24 глава. He starts off by saying, "I'm serving the Lord." Аз ще служа на Господа. Аз и след това моя дом. And if you're in my household, you're going to follow my моя example. дом, вие ще следвате моя пример. As for me and my household. Аз и моя дом след това ще служим на Господа. We have to set the example first. Така че на първо място е ние да дадем примера. And then our children will follow that. И след това децата ще последват примера. My son came to me one day and said, "I don't want to go to church, Dad." Един ден моя син дойде при мен и ми каза, тате, днеска не ми се ходи на He was църква. about 13. Тогава беше на около 13 години, точно тинейджър. I went up to his bedroom. И аз отидах в неговата стая. I got a bag. I put his clothes in the bag. Взех една чанта, събрах му всичките дрехи, сложих ги в чантата. I came downstairs. I gave him the bag. Отидох при него, дадох му чантата с неговите дрехи. He looked at me and said, "What's that, Dad?" И той ми вика, ама тате, каква е тази чанта? I said, "It's сега all тук?" your clothes." И аз му казах, всичките ти дрехи са в тази чанта. He said, "Why?" И той ми вика, защо? I said, "If you're not coming to church, you're not И living аз му here казах, anymore. ако Off you не go." ако не идваш с мен на църква, повече няма да живееш в този дом, тръгвай се. He took his bag. Той си взе чантата, He went back upstairs. отиде си в неговата He стая, unpacked all his clothes. извади си всичките дрехи And we never discussed it ever и again. от тогава до края на живота, до по-нататък никога не е ставало въпрос той да не ходи на църква. Винаги е ходил на църква. I knew I could do that with my son. Знаете ли, аз знаех, че това нещо мога да го направя с сина ми.
but he got the understanding. И той разбра. It was a bit light-hearted. I don't know what I would have done if he'd walked out the door. Сега да ви кажа честно, аз не знам какво щеше да стане, ако сина ми си беше фанал чантата и да се тръгне. Да, не съм го мислил. I know what his mum would have done. Знам какво ще майка му. Майка му щеше да се развика и да ми се разкрещи и да вика, какви ги надроби, какво направи, бе? But when we know our children, we know what will work with знаете them. ли, когато си познаваме децата, ние знаем какво ще сработи с тях и какво няма да сработи. Secondly, it's important what we do. Така че, на първо място искам да запомните, важно е какво вършим. It's important what we say. Важно е какво говорим. You know, behind the closed doors of your house, you know, we come to church and we say, "Oh, slava na Bogu." Не може така да идваме на църква и да викаме слава на Бога, слава на Бога. Hallelujah! Алелуя, алелуя! Praise the Lord! Слава на Бога, слава на Бога! Then we're at home and did you hear what that bloke said? И след това да ходим и в къщи и да почнем. Ти то чули го сега какво каза? We have a saying in И England. наговори, We have a saying in England. В Англия имаме една приказка, така се казва. The church goes home on a Sunday to have roast pasta. That doesn't work. Oh, they criticize the pastor after church on a Sunday. Църквата в неделя след обед се прибира вкъщи, за да критикува пастора. Това е английска приказка, тук при нас. Did you hear what the pastor said? Обаче хората, като се прибират в къщи, много често в Англия. He said that, and what about his kids and his И grandkids? почва да критикуват пастора. Ти този пастор чули какво приказва? Ама я му виж децата, я му виж внуците на него. Какви ги наговори този пастор сега? What do you think those things tell our children? Вижте, децата слушат. И слушат какво приказваме. If we criticize the church, Ако започнем да критикуваме we църквата criticize пред the pastor, децата, или пък да критикуваме пастора пред децата, if we have a go at other people in the church ако because of their започнем да behavior, говорим лошо за хората в църквата пред децата, we're training our ние children точно на това ги учим. to be negative. Точно на това ги учим. Да бъдат негативни и да говорят лошо за другите. We're training our children Ние точно на това ги учим. that, you know, God's a bit daft really because he puts these people in leadership that aren't very good. Ние все едно казваме, ги учим децата, че Господ нещо се е объркал, като ги е сложил тези хора да водят църквата, защото пък те не са много добри. So it's not a surprise when they say, "Well, I don't want to come to church." You know, И в pastor's крайна rubbish. сметка е съвсем нормално тия деца да не искат да ходят на църква и да са с този Господ, защото ние им даваме, описваме го този Господ по лош начин. I've heard children of Christian families say, Аз, знаете ли, чул съм деца, които са израснали в християнски семейства, да казват така. "The church is full of hypocrites, people that are going to hurt you. I'm not going to go there." Църквата е пълна с лицемери. Аз няма да ходя там. Because they heard it from their parents behind Защото closed знаете doors. ли, това са го чули от майка си и от баща си. The way we speak Всъщност, знаете ли, начина по който ние говорим за църквата, about вкъщи, church, about the leadership, в начина по който говорим за пасторите в къщи, and God can have a negative effect начина по който говорим за Бог on the в direction къщи, our children децата take. го слушат и след това го повтарят. James writes in James В 3, Яков, 3 глава, 10 стих. verse 4 to 6. Извинявайте, Яков 3 глава от 4 до 6 стих се казва така. Take ships as an example. Вземете, например, корабите. They are so large they're Yes. driven by strong winds. Те са толкова големи и те се движат от тези силни ветрове. Yet they are steered by a very small Но в rudder. същото време те се управляват от едно малко кормило. Wherever the корабите. captain wants them to go. Където и да иска да отиде капитана. Likewise, the tongue is a small part of the body, По същия начин езикът е малка част от тялото, but it makes great boasts. обаче всъщност прави големи завои. Consider what a forest is set on fire by a small spark. Помислете как цяла гора може да бъде подпалена от една малка искра огън. The tongue is also a fire, По същия начин езикът е като огън. a world of evil amongst the parts of the body. Той е този, който може да донесе зло на цялото тяло. It corrupts the whole person Може да разруши целият човек. and sets the whole course of his life on fire. И всъщност може да насочи курсът на целия живот към огън. Our tongues have incredible power.
Знаете ли, езикът ни има огромна сила. With our tongues we can either bless or С curse. езикът ни можем едновременно да благославяме или пък да проклинаме. James continues in verse 10, he says, from В the same 10 mouth. стих, в 10 стих в Яков 3 глава се казва: от същата уста излизат както благословения, така и проклятие. Comes blessing and cursing. И след това казва: братя мои, тези неща не трябва да бъдат така. These things ought not to be this way. Fathers, he says, do not embitter your children. След това се казва: бащи, не дейте да огорчавате децата си. If we embitter our children, we discourage them. Знаете ли, огорчаването на децата означава, че ние ги обезсърчаваме. The things we say can make our children bitter Нещата, които и говорим, може да огорчат децата and turn them against God. и може да ги обърнат против Бога. So we need to be careful what we Така че трябва say. много да внимаваме това какво говорим. You know, when my son was born, Когато сина ми се роди, do you have midwives here? тук имате ли акушерки? Не, A lady who helps you have the baby. Дула. Doula, yeah. Акушерки, да, акушерки. The midwife. Акушерката, Kim was having a difficult time having our son. защото съпругата ми Ким имаше трудно раждане, когато Going on сина ми 12, 14 hours. от 12 часа продължи раждането. And this midwife kept on saying, it's a little boy, it's a naughty little boy. И тая акушерката помагаше уж на жена ми. It's always naughty boys who take a long time to И тя arrive. постоянно повтаряше на жена ми: мъничко момченце, ах какво непослушно, ах каква кълпазанин. Now this was before you could know what your child was. Винаги се раждат много дълго време. This was before you could know the sex of your child. Това беше много отдавна, преди още да разбереме какво ще бъде момче или момиче. And sure enough, Tom was born and he was a little И в boy. крайна сметка, да, родини са момченцето. Видяхме, че е момченце, защото ние тогава, допреди това не знаехме дали ще е момче или For момче. the first 6 or 8 weeks, he was a nightmare. Знаете ли, първите 2 месеца беше кошмар. He wouldn't feed, he screamed all day long. Ядеше, постоянно крещеше, ревеше. He didn't sleep, he screamed all night. Не спеше, по цяла нощ крещеше. His mum and I are... И двамата с майка му така бяхме се запушвахме си ушите, направо беше ужас. And I'm jokingly telling my friend, И аз тогава се срещнах с някакви мои приятели и така на майтап си приказвахме. this midwife said he was a naughty little boy. И аз тогава казах на приятелите ми: And that's exactly what he is. тая кошерка каза, че ще е кълпазанин, че ще е непослушен и той точно такъв се навъди, точно такъв стана. My friend looked at me and said, stop right there. И тогава моят приятел ме погледна и каза: млъкни веднага. He said, that woman has cursed И your каза така: child. тази жена е проклела детето ти. She has spoken Тя negative е things over изговорила him. лоши приказки върху него. And you are continuing И to ти do сега it. продължаваш да ги повтаряш тия лоши And you need to приказки. stop right Ти now. трябва веднага да млъкнеш, да престанеш да говориш така за сина си. And when you go home this evening, you need to cut your child off from that. И тази вечер, като се прибереш вкъщи, трябва да отрежеш това проклятие от детето си, от сина I си. walked into our house. Прибрах се вкъщи, влизам вкъщи. All I can hear is this baby. Бебето, крещи, реве, друго не And чувам. Kim is. Ами, тя крещи. And I go upstairs to the bedroom. И отидах в там, стаята, където е бебето. He's in his cot. I put my hand on his head. Положих ръка на главата на бебето. And I said, in люлката, Jesus' и name, казах: в името на Исус, I cut you off from every аз curse. сега отрязвам всяко едно проклятие. You are not a naughty От little тук boy. нататък ти няма да си кълпазанин, няма да си непослушен. You are a blessing to Ти this ще house. бъдеш благословение за този дом. And we are going to enjoy every И part of ние your ще се life. наслаждаваме на всяка една минута от живота ти. He stopped crying И immediately бебето веднага спря да and плаче. went to sleep. И заспа. And we never had any И trouble от with him after тогава that day. никакви проблеми нямахме с What него. we say Вижте, това, което can изговаряме, affect our children. може да окаже влияние на децата. What we let other people say Това, което позволяваме на другите Can хора affect да our говорят children. за децата ни, също може да окаже влияние на децата ни. I've got a granddaughter, she's 11 years old. Сега аз имам внучка, моята внучка, тая внучка е на 11 години. And we heard what the gentleman was saying before about И 11-year-olds. преди малко чухме какво каза предния говорител за 11 годишните. The hormones are flowing. Хормоните текат много яко. And she's become very moody. И внучката ми станала е така много настроения. And so they were at our house and she was being И тя difficult.
някой път ми идваше на гости, обаче беше много трудно, защото тя тинейджър, тук хормони навсякъде. And my daughter-in-law said, oh, she's a moody mare. И снахата ми казва така, тя такава една много настроение, както и дойде настроението. I stopped her, I said, excuse me. И аз тогава на снахата казах, извинявай. Is that what you want to confess over your Това daughter? ли искаш да изповядаш върху дъщеря си? She said, oh, I'm only saying it like it is. Не, аз така само казвам, истината казвам. I said, you need to start saying it how you'd like it to be. И аз си казах, не, ти трябва да започнеш да изговаряш както искаш тя да бъде. And at that point we started making a different И от confession този over ден that child. започнахме да правим различна изповед за детето. And over the next few weeks she След няколко changed. седмици тя се промени. As we started to confess good И things когато into her започнахме да life. изповядваме добри неща в живота й. You know, what we say has incredible power. Това, което ние изповядваме, има огромна сила. You know, Kim and I always sought to bless our children. Аз и съпругата ми винаги сме се опитвали да благославяме децата ни. You know, I remember parents saying to me, "Oh, you've got such wonderful children." И нали ви казах, че има много хора идваха при нас и казваха, какви хубави деца имаш. And then they would say, "Wait till they're 2." И те тогава казваха, изчакай като станат на 2 години да видиш какво ще You know, we стане. heard the lady last night. She talked about 2-year-olds and being difficult. Снощи, нали, слушахте за 2-годишните деца. In England, they call them the terrible twos. В Англия израза е ужасните двугодишни, ужасните две. And this happened several occasions. People said, "Oh, wait till they're 2-year-old. They're Знаете ли, changed then." наистина някои от нашите приятели казваха така, много са ти хубави децата, ама изчакай да станат на 2-3 години, да видиш какво ще стане. I would always say, "Yes, they will." И аз винаги тогава отговарях, да, те ще станат на 2 години. They're going to be even more of a blessing to my Обаче family. ще бъдат още по-голямо благословение, отколкото са сега. And we went through the 2-year-olds with no trouble at all. И знаете ли, децата ми минаха през 2-годишната възраст, през 3-годишната възраст без никакви They проблеми. were children, they got into trouble, but Да, they бяха weren't the дечица, terrible twos. от време на време правиха пакости, обаче въобще не бяха толкова ужасни, колкото цяла Англия ги приказва. And then they would say, "Oh, well, you didn't have it at 2, wait till they're И teenagers." след това моите приятели казваха, на 2 години като бяха, че се размина, ама изчакай да видиш като станат тинейджери, какво ще стане. Then you'll really know you've got them. Тогава наистина ще разбереш, че имаш деца. I said, "Excuse me, И аз казвах тогава, Don't curse my children." Винаги ги спирах и им забранявах и им казвах, не дейте да проклинате децата ми. They look at me. What are you talking И about? We're хората just telling you така, as it is. ама какви ги говориш? И хората много така са шашкаха, нали, като им кажат, че ми проклинат I децата. said, "That's not the way it's going to be in my house." И аз тогава казах, в моя дом това няма да се случи. We confess good things over our Защото children. ние изповядваме добри неща. We за нашите always деца. encourage them. When they did good things, we encouraged them. Когато децата ми вършиха добри неща, винаги сме ги насърчавали, винаги сме ги хвалили. When they failed to do the things that they wanted to, we still encouraged them. Когато обаче не са успявали да свършат нещата, които искаха, ние въпреки това ги насърчавахме и сме говорили добри неща за тях. And we went through the teenage years И децата ми минаха през тинейджърските години without any major issues. без никакви големи проблеми. Because we сътресения. chose to confess good things Защото into ние our бяхме children's lives. избрали да изповядваме добри неща за You know, I was нашите in the деца. supermarket the other day, Онзи ден бях в супера and there was a child screaming and и kicking and имаше throwing едно his toys дете, around. дето крещеше, рита, ужас беше в магазина. And his mother turned around and said, "Oh, he's always like this. И майката се обърна и вика, то винаги е така това I дете. don't think he's ever going to change." Никога няма да се промени, цял живот така ще стане това I дете. thought, "You've just confessed him twice. You've said he's always like this." И аз тогава казах така, чакай малко, ти току-що, си помислих, 2 пъти And there's no hope изповяда, for the future because you че said he за won't това дете change. винаги ще се държи толкова ужасно и че никога няма надежда това дете да се промени и да стане добро дете. I looked at her and I said, "Don't be surprised when you get exactly what you've just said." И тогава се обърнах към тази жена и казах, не дей да се изненадваш, ако получиш точно това, което току-що изговори. She looked at me and said, "What are you talking about?" И тя ме погледна така и вика, какво казваш, не те разбирам. I said, "You've told that child he's always going to be the same." И аз And си he's казах never така, gonna ти change. току-що каза на детето ти винаги да се държи по този That's what he's ужасен heard начин come out и of your никога да mouth. не се променя.
don't expect him Това to излезе change от if that's the way устата ти. you're Така че, speaking to him. ако така говориш за детето ти, не дей да очакваш то да се промени. She looked at me as if I was crazy. I said, you need to start to speak some good things. Тя ме погледна, сякаш съм откачен, нали, сякаш съм луд. И аз си казах, трябва да започнеш да говориш добри неща за детето си. And we can't, as our kids grow up, Знаете ли, когато децата ни растат, what this gentleman was saying before me was true, това, което Иван каза преди мен, беше много вярно. Sometimes we have to let them make their own decisions. Понякога трябва да им позволим да вземат сами решенията. My daughter was brilliant. She was very intelligent. Дъщеря ми, например, винаги е била много умна. She got all A stars at senior school. Тя завърши училище, после отиде в гимназия, винаги имаше само шестици. She went to college, got A stars again. След това отиде в колеж, само Went шестици. to university. След това отиде в университет, само шестици. And got the best degree you can get. Получи най-доброто образование, което можеш да получи. My son was more intelligent. He was what? More intelligent. Сина ми беше обаче по-умен. But he said, I don't need that. И той каза така, това не ми трябва. I just need an A and a B. And that will be ми good. трябва там някакви тройки, And четворки. exactly what he said he'd get, he got. И знаете ли, той си получи точно това, което каза. Then he said to me, Dad, I don't need to go to further education. И каза така, тате, нямам нужда сега да хода да уча в университет. So I said, really, son? И аз му казах, наистина ли си не? He said, yeah. He said, I think I'll take the year off И той каза така, мисля, че една година ще спра и няма да хода на and училище. just travel around the world and do Ще some пътувам things. по целия свят, ще върша тук някакви 16. работи. Той беше на 16 години тогава. I said to him, you need to get a job to pay for that. И аз му казах, добре, хубаво, почни някъде работа, да си изкараш пари, да можеш да пътуваш по целия свят и да не ходиш на училище. И намери си работа. Won't you pay for it, Dad? И той сина ми каза, ама няма ли ти да ми дадеш пари? I said, no. И аз му казах, не. But I said, McDonald's are advertising for people. Обаче там в Макдоналдс търсят хора за работа, иди там да си намериш работа. So he went off to McDonald's. И той отиде в Макдоналдс. And there's nothing wrong with McDonald's. Няма нищо лошо в това да работиш в Макдоналдс. He lasted 3 weeks. 3 седмици изтрая в Макдоналдс. He said, Dad, I cannot do that for the rest of my life. Отиди, се връща и вика, тате, забравяй това цял живот да го върша. Тук да I работя said, в if you have no Макдоналдс. qualifications, И аз му казах, сине, ако нямаш образование, that's the sort of job you're май going to ще се get. наложи да работиш цял живот в Макдоналдс. He went off to college. И тогава той се записа в колеж и след това. I had to let him make his own decision. Вижте, аз му позволих той сам да вземе решение. I could have forced him to go to Можеше да го college. накарам на сила да отиде и да се запише в колеж. And he would have resented me for it. Той щеше да ме намрази. But I allowed him to make his Но own в крайна decision. сметка му позволих той сам да вземе решение. And when he had all the evidence, И когато той имаше всички доказателства, he made the right decision. тогава той взе правилното решение. Now, he didn't go to university. Сега, сина ми завърши колежа, след това не продължи в университет. He went off to само music college. Обаче отиде да учи музика. And I'm thinking, oh no! И аз си викам, моля, не, сега топа музика ще учи. He'll never earn any money. He's going to be poor the rest of his life because no musician earns any Ще money. остане бедняк, защото музикант къща ни храни. Just very few get very famous. Most of them Само don't. време Make. на време някоя стотинка му пада там като But музикант. he went off to music college. Обаче сина ми отиде да учи музика. I had to let him do it. Аз позволих му. But Позволих му. да by, отиде. by becoming a musician, he became a worship leader. Обаче, знаете ли, той стана музикант и след това започна да води хвалението в църквата. Then he was asked to lead the youth work in the church. И след като стана водач на хвалението, го помолиха да стане младежки ръководител. And he got paid as a full-time youth worker. И даже му плащаха заплата да бъде младежки пастор. Then he decided he wanted to be a pastor. И след това реши, че ще бъде не само младежки пастор, ами и пастор. And they said, if you want to be a pastor, you need to get a degree. И тогава те му казаха, ако искаш да станеш пастор, трябва да отидеш да завършиш университет. So at 33 years of age, with Той 3 беше на children, a wife and a household, 3 години, имаше 3 деца, имаше жена, and working full-time, работеше, he went off and did a degree and got a first-class отиде и degree. започна да учи в университет. He didn't do it the way I wanted him to do it. Вижте, не ги направи нещата по начина, по който на мен ми се искаше да ги направи нещата. But we had always made this confession he could do whatever he wanted. Обаче винаги сме му разрешавали да върши това, което
иска да върши. And he did it in a very different way, but he ended up in the same place as our В крайна daughter. сметка по различен начин мина през образованието, но в крайна сметка има висше образование, завърши университет и сега е пастор. So we have to be careful how we encourage our kids, Така what че we трябва say to много them. да внимаваме как насърчаваме децата си, какво говорим на децата си. And remember, they're always learning whatever И we're винаги doing, да they're помним learning from us. това, че те ни наблюдават и учат от нас и ни гледат какво правим. I've had to teach my children recently something I didn't want to. Знаете ли, наскоро трябваше да науча децата ми на нещо, на което не исках да ги уча. I'm teaching them how to live when you've lost a loved one. Трябваше да ги науча как се живее, когато загубиш най-близкия си човек. Because they're looking to me. I'm hurting, but they're looking to me to help them come through it. Защото, знаете ли, аз им давам пример и те ме гледат ме как живея аз, когато загубя най-близкия си човек. And I'm trying to show them a godly way through that. И аз се опитвам да им покажа Божия начин. You know, when I look at my kids, though, I am so blessed И because когато they погледна на децата си, аз съм толкова благословен. saw 44 years of a good marriage. Защото децата ми бяха свидетели на 44 годишен щастлив брак. And the example they've taken into their marriage was what they saw in our И household. този пример, който те бяха взели от нас, те го предадоха на техните семейства. You know, I saw other children, especially boys, seem to treat their wives really badly. Знаете ли, аз съм виждал как особено момчетата се отнасят ужасно към съпругите си. And then I look at the parents and I see the father treat И their като wife видя badly. бащите им, и те и бащите по същия начин се отнасят към майките, нормално децата да ги наследят. Paul writes to the Corinthians Сега Павел пише на коринтяните. and he tells them, he says, husbands, love your wives. Казва се, съпрузи, обичайте съпругите си. Wives, see to it that you respect your husbands. Съпруги, внимавайте да уважавате мъжете си. It's interesting. I wonder, why did he tell them different things? Интересно е защо им каза различни неща. You know, and I realized it's because men departmentalize everything. И това е защото мъжете при нас нещата са едно след друго. We have a work life, we have a home life, we have a married life. Ние ходим на работа, след това се прибираме в къщи, семейният ни живот е тук. And we are Така нещата са наредени при нас едно след друго. less, what's the word I'm thinking of? Less likely to naturally love our wives or show our love to our wives. И за нас мъжете е малко по-трудно така отвътре да ни излезе нещо да покажем любов на съпругите си. Especially Englishmen, we don't show our emotions. Особено англичаните, ние такива въобще не си показваме чувствата. And I think Paul was saying, you're weak in this area, guys. И Make тук апостол Павел sure казва you така, love мъже, your wives. вие малко сте слаби в тази област, обаче искам да започнете да показвате любов на жените си. They need to know. Жените ви трябва that you да love знаят, че ги обичате. But then he says to the wives, Но след това апостол Павел казва на жените, respect your husbands. уважавайте мъжете си. You know, wives don't need to be told to love their husbands. На жените няма нужда да им се казва да обичат мъжете си, They do that naturally. защото на жените им идва отвътре да си ги обичат мъжете. But they're also quite likely to point out all your faults. Обаче в същото време жените много често ще ви кажат всичките ви недостатъци, ще ви кажат колко сте зле. Why didn't you do this? Ти това, що не го направи? You said you would do this 6 ти weeks казаш, че това ще ago. го направиш, много отдавна ми каза, пък не го направи. And you know, then they start telling other people how bad you are. И почва да се оплакват на другите от вас. So Paul said to them, И тогава Павел казва на жените, don't do that. не дейте да го правите това. Because your husband needs to know Защото вашите мъже трябва да that you знаят, respect him. че ви ги уважавате. You know, I was privileged to be married to a woman for 44 years. Знаете ли, за мен беше привилегия да бъда женен за жена в продължение на 44 години, Always showed me respect. която винаги ме уважаваше. Even if I did things wrong, Дори когато правих грешки, I remember being at church one day аз си спомням един път бях в църквата and I had done something that wasn't the best. и бях извършила едно нещо, дето не беше много And хубаво. this lady came up to my wife and said, "What on earth is your husband playing at? Why did he do that?" И една жена отиде при моята жена тогава и почна да й вика, твоя мъж какви ги върши такива работи, бе? Защо му позволяваш такива работи да върши? Kim looked her straight in the И eye, моята съпруга Ким я погледна в очите. said, "How dare you И каза, criticize my husband? Ти как смееш да говориш така за моя мъж? If you speak like that about him, you better find another church." Ако ти продължаваш да говориш така за моя мъж, по-добре се намери друга църква. But when we got home,
Сега, това беше пред хората. Като се прибрахме вкъщи обаче, I said, Kim, I heard what you said to that и lady, аз thank you. отивам при жена ми и викам, Ким, чух какво каза на она другата жена, как я сложи в малкия джоб. Чух го това много. She looked me straight in the eye. И тогава Ким, съпругата ми, ме погледна в очите She said, you know that lady was right. и каза, ти много добре знаеш, че тази жена беше права, нали? You shouldn't have done Това, what you дето did. го направи, не трябваше да го правиш. Това, дето го направи, беше голяма грешка. But publicly, Обаче, вижте, пред другите хора, she wouldn't take тя anybody criticizing me. никога нищо не ми беше казала пред други хора. Paul says, husbands, Павел казва, мъже, love your wives. обичайте жените си. The way you treat your wife И начина, по който вие се отнасяте към вашите жени, will be the way your sons ще treat бъде their начина, wives. по който вашите синове ще се отнасят към техните жени. They will learn from your example. Те ще се научат от вашия пример. So set them a good one. Така че давайте им добър пример. Wives, С жени, respect your husbands. уважавайте мъжете си. Because your daughters will learn the same. Защото вашите дъщери ще се научат от вас. If you look at your children's marriage and don't like what's going on, Ако погледнете брака на децата си и Have a look не ви in the mirror. харесва брака на децата си, искам да вземете едно огледало. have a look in the mirror. Погледнете в огледалото. You know? We are always their parents. Защото ние винаги сме техни родители. Paul says, Павел казва така. where is it? Let me just find one second. Matthew 19, no, it's Jesus actually says it. Всъщност да, в Матея 19 глава 5 стих. Исус Matthew казва 19, така. verse 5, Jesus says, For Исус this казва reason, така, по тази причина a man shall leave мъжът his ще father and остави mother майка си и баща си and be joined to his wife, и ще се съедини с жена си. and the two become one И flesh. двамата ще станат една плът. You know, that writes a line under things. И вижте, това ни дава една линия, една граница. When our children get married, they become a new family. Когато децата ни се оженят, те вече са ново семейство, те са друго семейство. And we no longer have the right to speak into their lives. И повече нямаме право да им се мешаме в живота. Now, if you've done your job properly, Ако вие сте си възпитали добре децата, ако сте си отгледали добре децата, there will be times when they come and ask you for your advice. тогава те могат да дойдат и да ви попитат за съвет. But you know, if as parents Обаче, we get involved in our children's ако marriage, почнем много да се, ако почнем въобще да се мешаме в брака на дъщерята или на сина, without being invited, и то особено без да напитат, then we begin to contradict biblical знаете ли, principles. ние нарушаваме библейски принцип. You know, my kids do things and I have to watch them make mistakes in their marriages. Знаете ли, моите деца, аз ги виждам как понякога в брака им, в техния им брак, те бъркат, правят грешки. But both of them Обаче и двете ми деца, and their partners и съответно мъжа и жената, regularly come to me and say, Dad, те what идват would you при do in мен. this situation? Те идват при мене и ме питат, тате, в тази ситуация ти какво би направил? They ask and I can Те speak. ме питат и тогава аз им казвам. But as parents and as Обаче grandparents, като родители, особено като баби и дядовци, grandparents, it's too easy for us to start trying to discipline our grandchildren. искам да ви кажа, че и аз съм дядо и ми е много лесно понякога да почна да си The дисциплинирам way we disciplined our внуците kids, по начина, по който съм си гледал моите деца. we can't do that. Обаче не можем да си го позволим това нещо. We have to watch what our kids are doing and follow the same principle. Защото, знаете ли, възпитанието на внуците е отговорност на децата ни и ние трябва да гледаме как нашите деца... Otherwise, as възпитават grandparents, внуците. we are undermining our children's authority with their children. Защото ако почнем да ги възпитаваме по друг начин, ние по този начин все едно унижаваме или принизяваме родителите. Yeah, okay. Yeah, Proverbs 13:24, При I'll finish with it. 14 глава 24 стих. He says, if you withhold correction and punishment from your children, Ако въздържаш поправление от децата си, you demonstrate a true lack of love. тогава ти показваш, че ти не ги обичаш истински. So prove that you love by Така being че prompt with докажете discipline. любовта си и бъдете бързи
своевременни в дисциплинирането. Another translation says, if you withhold the rod, В един друг превод на Библията се казва, ако въздържаш пръчката от децата си, you spoil the child. ти го разглезваш. You know, and a lot of parents have used that for some level of brutality to their children. Има много родители, които използват този стих и направо си прибиват децата от бой. Now, with our children, Сега с моите деца, there were always times where they needed to be disciplined. винаги е имало нужда те да бъдат дисциплинирани. But discipline isn't this. Обаче искам да ви кажа, дисциплинирането не означава This word discipline с пръчка или с колан. means to change the direction. Дисциплиниране всъщност означава да промените посоката, в която ходят децата. When you discipline a child, you're seeking to change the direction they're Всъщност, going in. дисциплинирането на детето означава да промените посоката, в която ходят. We had a rule in our household. В нашия дом винаги сме имали едно правило. If our children had really got out of order, Ако децата наистина направят някоя голяма пакост, we would send them to another room. тогава ги изпращахме в друга стая. We would wait until we had calmed down. Изчакваме докато ние се успокоиме. So our children never got up. И никога не сме отивали при децата и да ги шамаросваме, защото сме се ядосали от някоя пакост, която са направили. Because anger doesn't change a child's Защото, direction. знаете ли, гнева не променя, не дисциплинира децата. Anger results in inconsistent discipline. Гневът никога не дисциплинира децата. Всъщност гневът в крайна сметка води до една непостоянна дисциплина. The more angry you get, the worse they get disciplined. Колкото се гневите, толкова по-лоша дисциплина имат децата. So we send them to another room. И затова, примерно, нашите деца, като направят някаква голяма пакост, ние се ядосваме много, разгневяваме се, обаче веднага ги изпращаме в друга стая, само да не ги прибием от бой. We will wait until our anger comes down. Изчакваме, докато ние се успокоиме. And then we would think about what had happened. И започваме да мислим. And sometimes the fault was with us as parents. И понякога откриваме, че ние сме виновни. We had frustrated our children. Например, ние сме разгневили или сме ядосали нещо децата, раздразнили сме ги децата. When I went to the other room, I'd have to say, kids, look, I'm sorry, I should have listened И ми to се е you. случвало, като осъзная, че аз съм виновен, да отида там, където са децата в другата стая и да кажа, деца, съжалявам, знам, аз бях виновен, извинявам се. And I know you got frustrated because I wasn't И listening. знам, че вие много ми се ядосахте, защото ми казахте там някакви неща, пък аз... Then I got angry because you were И frustrated. след това аз се ядосах и се разгневих, защото пък вие се бяхте разкрещяли и стана една каша. And I'm sorry. И им се извинявам на децата. Other times their behavior clearly was their own fault. Сега имало и други моменти, други пътища, в когато наистина децата са виновни. And I would always explain to them why they were wrong. И затова винаги им обяснявах защо са сбъркали. Винаги им Exactly обяснявам. what I didn't like about their behavior. Винаги съм им обяснявал какво точно не харесвам в тяхното поведение. And sometimes they would get the ruler on their bottom. И много от време на време с една линийка, така отивам малките линейки, нали знаете за училище, съм ги удрял по дупето. I think 5 times. Мисля, че 5 пъти се е случвало. Not 5 times in one go, but over the whole of their life, I think they got 5 the пъти за ruler 5 целия им times. живот, за цялото възпитание на моите деца, само 5 пъти съм ги удрял с такава линийка. But that was enough to modify their behavior for Обаче, life. вижте, това е било достатъчно, за да оформя тяхното поведение. They've been really naughty one day and I walked into they used to go to my office. Един ден те бяха много вършиха пакости, бяха много големи кълпазани. And I got into the office. И отидах в офиса. And they were both standing like this. И двамата знаеха, че ще ги набия. Обаче двамата бяха взели едни бели библии и си ги сложили отзад в гащите и седят така и чакат да почнат да ги удрям, ама са подготвили вече. Защото знаех, че ще ги набия, ама вече са подготвили, сложили тук нещо дебело. I had to walk back out because I was laughing. Влязах в стаята и като ги видях, че ти са набутали тия библиите в гащите, да не ги боли и трябваше веднага да изляза, защото ще да се скъсам от смях. I said, Kim, I cannot do this. You'll need to go И in. отивам при жената и викам, Ким, не мога да ги набия сега, децата заслужават боя, ма отивайте да ги набиеш. 2 minutes later, she came out and we sat in the kitchen И след 2 laughing. минути жена ми идва и тя идва при мен и отивах, седнахме в кухнята и двамата се скъсахме от смях. And then we both went in with very serious faces, И след това и двамата отидахме при децата explained what the problem и was. обяснихме на децата, че са сбъркали, направили са Remove the голяма books. пакост,
Махнахме ги тия книгите от They said, гащите им. this is very ingenious. И това е, нали, им казахме, вие сте много умни да ги сложите тия тук дебели книги в гащите, да ни ви заболи. But you are going to get a smack. Обаче в крайна сметка ще ви напердашим. We smack them. Напердашихме ги много хубаво без книгите. And whenever we disciplined our children, we always said to them afterwards, we love you. Обаче, знаете ли, винаги, когато сме дисциплинирали децата си, винаги сме им казвали, обичам те. We didn't like what you did, Не ми харесва това, което направи, but what you did will never stop us loving you. но това, което направи, това лошо нещо, което направи тази биля, никога няма да спре, да ме накара да не те обичам. Honestly believe that is one of the most important things you can tell your children. Вижте, аз вярвам, наистина вярвам, че това е едно от най-важните неща, които може да кажете на децата си. That they are loved, no matter what goes on. Че вие ги обичате, независимо какво правят. My son arrived home in a police car one day. Един ден сина ми го прибраха вкъщи с полицейска кола. What did he do? И аз си викам, сега пък кой направи той. And the policeman knew me. He said, Pastor, he said, I've brought your son home. И полицая слиза от колата и вика, пасторе, доведах сина ти. So, what's he done? И аз викам, полицай, какво направил? And him and his mates found some empty bottles. His friends found some empty bottles. Yeah. И се оказва, че сина ми и неговия приятел намерили някакви празни бутилки. And they kicked them off this wall into a car park and they smashed all over the car park floor. И започнали да ги ритат тези празни бутилки и са щупили там нещо с тия празни бутилки, са ги ритали. The trouble is, right behind them were two policemen watching them do it. Обаче те не знаели, че точно за тях има двама полицаи, дето ги гледат. So he got brought home in a police car. И затова полицаите отишли и ги хванали и ги докараха вкъщи. I want to tell you, that modified his behavior. Искам да ви кажа, че от този ден нататък сина ми имаше различно поведение. He never did anything like it ever Той again. никога повече не направи никаква биля така. It was just a little thing, but Просто we are нещо looking уж discipline. малко, обаче знаете ли, дисциплинирането. Discipline should make our children better people. Дисциплинирането трябва всъщност да бъде такова, че да направи децата ни по-добри хора. It's not about brutalizing them. Това не означава, дисциплинирането не е да ги нараним децата толкова, че да не могат да се променят. It's about helping them be the best всъщност people they can be. дисциплинирането е да станат по-добри хора. So, what example are you setting? Така че, на първо място, какъв пример им What are давате? you allowing this to say about your children? Какво говорите за децата си на второ място? What direction are you setting for their lives? Каква насока давате в живота им? Are you sowing fear into their lives? Толкова ли сте нищо да не може да направите нищо в живота им? Or are you taking everyday circumstances as an opportunity to teach them about God? Или един вид, или сте безучастни в живота им, не може да ги учите, или пък наблюдавате и всеки ден в живота около тях, използвате обстоятелствата, за да ги научите на Our нещо. son was being terribly bullied at school. Моя син, например, когато ходеше на училище, много му се подиграваха другите деца и много зле се отнасяха с него другите And деца. we started to pray for the boy that was bullying him. Обаче ние започнахме да се молиме за това момче, дето постоянно се закачаше с него и му се подиграваше. And eventually he stopped bullying И в Tom. крайна сметка това другото момче престана да се подиграва и да се закача с сина ми. And Tom came home one day, he said, I discovered why he's bullying me, Dad. Един ден сина ми се прибра вкъщи и каза, тате, разбрах защо това момче постоянно се закача с мен и ме обижда и се държи ужасно с мен. I said, why is that? И аз го питах, сине, защо? Какво разбра? He said, he's jealous of me. И тогава сина ми каза така, той ми завижда. I said, why is he jealous of you? И аз го питах, що ти завижда? He said, because of you and Mum. И сина ми каза, заради тебе и мама. I said, pardon? И аз викам, моля? He said, his mum and dad are getting a divorce. И сина ми каза, да, това момче, дето постоянно ми се заяжда в училище, майка и баща му в момента се He развеждат. told me today he wanted a mum and dad like mine that didn't shout at each other. И той дойде днеска при мен и ми каза, че иска да има мама и татко такива като моите, Who дето weren't никога не arguing крещят. over who were going to have what child. What? Who weren't arguing over which child they were going to have each. Родители, които не спорят постоянно за нещо и кой родител, кое дете ще вземе като се разведат. And the reason this child was bullying was because he was angry at his И parents. всъщност това дете, причината поради която това дете се е държало лошо с сина ми, постоянно се закачал и се заяждал с And he was taking out his anger on the child that had what he wanted. защото му е завиждал за родителите, които е имал. So,
The other thing, finally, I just want to quickly say something about Последното communication. нещо, което искам да споделя много набързо е за разговорите с децата. You know, it's so important as parents we communicate with one Много another. важно като родители е да можем да си говорим с децата. Most of the arguments Kim and I had in our married life were caused by the children. Повечето спорове, които сме имали аз с жена ми, като мъж и жена, са били заради децата. They would say to their mum, "Can I go to this thing tomorrow?" Например, децата отиват при майка и ми казват: "Мамо, утре може ли да отида еди къде си?" And mum would say, "No, we're doing this tomorrow." И майка им казва така: "Не може. Утре ще правим еди какво си." Не им разрешава. When I got home from work, they'd say, "Dad, Обаче аз се прибирам от работа. we've got this opportunity to go and do this tomorrow. Can we go?" Тате, утре може да отидем еди къде си? And instead of asking Kim what she had said, И знаете ли, аз вместо да попитам жена ми какво е отговорила тя и какво е казала на децата, I'd say, "Oh yeah, we were going to do this, but we can do that another day. Yeah, go." и аз казвам, аз направо отговарям на децата и казвам: "Ами да, планирахме да правим нещо друго, ама може, идете, отивайте, разрешавам ви." Then Kim would come to me, "You just undermined everything I И just след said." това Ким, жена ми, идваше при мен и казва: "Ти току-що ме унижи толкова много и защото аз им казах, че не могат да I отидат." said, "I only want them to have a good time." She said, "But I said." И аз тогава и казвах: "Ким, ама аз искам просто децата да се забавляват и да им е весело." And we would end up arguing. И в крайна сметка ние с жена ми почваме да се караме. And the children got their own way. А пък децата са си станало на тяхната. It's so important that you have good communication, Вижте, husbands with wives and wives Много with husbands. много е важно мъжете и жените вкъщи да имате добра комуникация, да си говорите. Because if children see a crack, they're going to put a Защото, wedge знаете in ли, it. децата видят ли един процеп, една пролука, веднага ще минат оттам. Because if they divide you, they know Защото- they can get their own way. А децата знаят, че принципа разделя и владее. Ако ви разделят, да сте на различно мнение, веднага ще стане на тяхното. I learned a good question when the kid asked me questions. И аз трябваше да се науча на един много добър въпрос. When they come and say- Децата като дойдат и ме питат нещо и аз, Dad, we've got this opportunity to do this tomorrow. примерно, децата идват и казват: "Тате, утре може, например, да отидем еди къде си?" The question that saved my marriage И знаете ли какво спаси брака ми? Е това нещо. was, "What did your mum say?" Да ги питам: "Какво каза майка ви?" They go, "Oh, well, she said we couldn't go." И те: "Ми мама каза, че не може." And I said, "Well, that's what's happening. You're not going." И аз тогава казвам, след като майка ви е And казала, Kim че не learned the може, same значи не може, question. точка. И знаете ли, моята жена ми, и тя се научи да ги пита. What did your dad say? И като отидат при нея, и тя първо пита: "Какво каза баща ви?" But we also had 5 minutes every day where Kim and I just had 5 minutes to ourselves. Обаче, знаете ли, винаги аз и жена ми сме отделяли поне по 5 минути на ден Where we talked about what we'd и done, сме си говорили. Говорили сме се за това какво е станало, какво сме правили с talked децата. about the things that stressed us, Говорихме си за нещата, които са ни ядосвали през деня. talked about any decisions we needed to make about the children. Говорихме си за различни решения, които трябваше да вземем за децата. And you know, we grew up with kids that didn't cause us problems. И по този начин децата ни причиняваха, ни създаваха проблеми. God bless you. Бог да ви благослови. Амин. Сега, всъщност, ако имате въпроси, може да питате, ако ви е дошъл на главата някой въпрос, докато слушахте Тим. Може да питате. Where did my water go?